Здравейте, днес ще играем Crash Royale за трети път в канала ми. Всеки път покажам дека си, но този път няма да показвам, така ще играем 4 игри, както винаги. В миналия епизод ме разбиха. Победих 2 и 2 загубих по най-гадния начин, който има. Пускаме батария на един ръцар. Пускахме вещица. Там пускам един зад. На най-крешното място го пусна. Така, в момента пускам един Baby Dragon. Един барберен летител. Малко по-добре. Пишете ми в коментарите съвети да си подобре играенето. Че както виждате е доста зле. Също пишете, ако това видео събере 10 лайка, ще пусна епизод 3 на 99 дни в Таинствената гора и ще снимам четвърти клип на Crash Royale. Валкирия не е много добре се спада тук. Така. Тая кула ми е много зле. На 102 живота. Той ще го убием. Аз съм убикам веща. Не знам как е убията. Тези барберени ги изчаквам. Пускам това и не са гелети. Къде ги забавя. Батълран чакам сега. Не така ще пускам тук, не се пресметна. Нищо не може да сме перфектни. Пускам 5. Някакво сега. Някаква Мария. Мале пъти в Мария, това не е много добре. Така Валкирията не е много. Добре убихме. Не е това не е добре. Добре, добре. Пускам един батълрам. Не ни пъти. Трябваше пускам и пъти. Добре. Опитвам тази кола. Пускаме рецепт. Отиват към рецепт. Ще победим. Добре, първата игра победихме. Накрая ще съберем, както винаги ще отворим всички неща, които ще спечелим от 4-те игри. Даже мисля да имам една бонус и да станат 5. Това не е добре, това не е добре. Не знам защо пуснах батерия. И минавам. Така. Пускам един Baby Dragon. Този как има този? Това не е добре. Така. Това не е добре. Ще си сменя дека след тази игра. Пускам тук да пробвам. Така, тази игра ще бъде дълга. Пускам рицар. Тази Валкирия много ме дразни. Като ми е пуснат. От тази страна. Той разбира как се играе. Не е някакъв черешен. Това не е добро. Това
изобщо добре. Така, пускам батона. Нито една кола не съм ударил. Само един път съм ударил колата, която сега в момента единиците. Само един път съм я ударил. Това едва съм я победаличил. Това едва ли почешко се. Даже не съм я ударил. А сега вече я ударил. Така, това не е добре. Това не е добре. Изобщо не е добре. Пускам батона. Първата ръкова я бътат. Драконите отидоха навсякъде, освен при балона. Та игра я губим. Това не е добре. Това губим. Загубихме. Нищо, още имаме шанс. Те са любими са ми за късмет. Така, щях да сменяме дека. Мисля махна този зап. И да сложим... този дракон ще го сложим, но не тук. Трябва да махна този. Че на този дракон имам мутацията. Така сега да сложим този. Само излизам от тук. Така. Мисля да махна... Кой да махна? Никой. Така е май по-добре. И да опускаме. Пускам Батълрам и електрически дракон. Той май беше много слаб. Но опито му, защото му бие някакво единица наведнъж. Това не има единственото толкова нещо. Това не е добре. Добре, има изкрилите. Първата кола много бързо я гътнахме. Това май ще е добре. Ако не бием повече технична самата кралска кола, ще направим на нея вместо малката. Да, не направим. Вместо се чудя. Ето рано ми няма да стигне. Те миньони. Те май са ми нормални миньони, не знам. Те са за екран, да, какви са миньоните. Как има този балон? Не ми е ясно. Той сега като го бие ще пусне бомбата. Атакуваме царската кола. Това май ще е бърза игра. Да, не. Няма да е бърза, ще да е бърза, но не е. Пускаме електрически дракон с мутация. Много е генстър. Не е много генстър. Чудо се да се пусне. Добре, много е генстър този дракон. Дирам да би се много. Пускай топната кола. Да не успя пуска топната кола. Така, колата е гътната. Вярно ще остане 129. Пръскаме. Две игри спечелих, една загубих. Ще изиграем още две игри. Значи ще има бонус пета.
Така, пускаме мини пека. Това е вървено. Това няма да завърши добре. Добре завърши. Първото е кръщаващо, но няма пуската. Момента мисля да пусна скелети. Ще е най-доброто решение. Добре, не е най-доброто решение. Това ще завърши много зле. Първото кое е гъбата. Имам още шанс. Трябва да се предаваме на тежата последна умира. Вече ми умря надеждата. Ако имах един зап, не трябваше да го махам. Имах един. Това работа ще не се реши. Пускаме. Принц. Риса, разпа принца. Та Валкира ще ми бие принца. Добре. Свиквам вече. Да затрудним. Пак казвам, хора, пишете в коментарите съвети, къде стана по-добре. Защото виждате, че съм на по-учебно ниво. Да гледате и да ревете. Имам много лошо да съм. Преди бях по-добър. Ще ми стигне? Да, стигне. Това ще го изкъртят. Не, барберините са изготвени. Пускам електрогранит с мутация. Това не е добре. Не е добре. Не е добре. Това не е добре. Не, но остана плът. Има 3 секунди и не знам какво да правя. Страшно плътта ми пада и тази. Пада ми плътта. Няма памет. Добре, имаме шанс. Не бях видяхте си. Добре, имаме шанс. Не. Това не е добре. Чупете плът. Не, чупим кубината. Не, няма да изгубим.